треньорите да го обяснат преди просто на мен ме направи за блеска, викам, само е викам, само пипането, даже жълт картон на бънка. Това ниво? Да, не, те го изискват, нали, пресигнат при мен, като са дел от арбитър, вика, когато имат контакт на ръка с една част, няма значение. И вече ако е опасен, тогава вече са и картони и такива неща. Хайде, Пиргос! Старото име. Бургос, Пиргос. На скорост! Добре, преса! Преса, Криси! Давай, Криси! Айде, Деси! Стига, Гали, се метра. Ами, номер игравате ги, Светли игравате. 15 номер, едрата също игравате. Тук новите са 6 игравате. Реди! Айде, взимам я, Ванче! 15-тия. Айде, Теди, веднага долу! Айде, момичета, можете! Теди! Теди, внимай отляво! Давай! Отляво! Оттам тръгва! Айде! Добре! Добре! Браво, Криси! Айде пак! Айде, готови! Криси, назад малко, назад! Айде! Дай! Давай, давай, давай! Давай! Давай, давай, давай! Браво! Браво! Добре! Браво, момичета! Миме, Деси, Ванче, Реди! Остана, аз не видях. Йоана, Реди! Еди, айде, гол! Карвай! Чакай да кне ръчичката. Стой, опи малко по-назад само. Влезе ли? Еди, ти изпълняваш! Влезе ли, Кичук? Да, да. 7-0. Влезе. Бургас, Котенцата. Мене и треба колената, важно. Кой да прави? Номер 3. Момичета, момичета, Теди на центъра, на центъра. Последно! Ой. Ей, пати бомба. Криси, Криси, взимай я тази първа, взимаш я. Малко назад. Криси, Мария, на 1 метър зад централната линия, на 1 метър зад централната линия. Изчакай малко, изчакай момичето да излезе. Айде, запазете спокойствие. Айде, момичета, наскоро! Преса, Йов, преса, Йов! Браво! Добре! Взимай, взимай! Момичета, подредете! Марка! Гол, пас бе! Светле, дясно, светле, дясно, светле! Браво! Дясно, Йоана, дясно! Дясно! Браво, Ванче! Преса, Хриси! Топката! Браво, моето момиче! Добре, добре! Назаде!
Йо, извикай на Свето да дойде към тебе. Хайде! Пожбе! Браво, е! Добре, добре. Браво, е! Браво, Ванче, перфектна си. Айде, Деси. Теди, по-близо. Теди, по-близо, наше, по-близо. Хайде, момичета, наскоро! Диагонала. Теди, тръгни наляво. Кажи на Деси. Ей! Преса! Преса! Реди! Браво, браво, браво! Давай го! Давай, Ванче! Скача. Сама! Давай! Сама! Браво, е! Браво! Браво! Връщай, Ванче, браво! Свете, браво, Ивана, браво! Деси, браво! Браво, моменки! Ще има лимонада! Теди наш! Браво, момичета! Запазете концентрация и спокойствие. Криси! Още на първия път тръгваш, бе! Няма да спираш! Дире, чут по топка ти гози. Влай. Теди ляво. Ляво се по-ляво. Миме напред! Миме напред! Спринт! Силно напреде. Дай напред! Браво! Браво, добре! Има, играй! Играй! Дай! Браво, момичета! Бе, съдята не е ли свирил, не спирате? Те са изтървали, това ви дава възможност. Браво! Нищо, Теди, нищо. Как го не влезе ли? Не. Теди по-отблизо пробвай, като е седат с вътрешния. Айде, наша. Не, край. Директно край да си. Кой трябва да свири съдя? Теди наша, взимай! Взимай бързо! Бързо център! Криси, айде, готова! Мак! Хайде, момичета, наскоро! Дай! Браво, Ботев! Следете си хората, ей! Ляво, Теди! Браво, Деси! Внимавай! Браво, е! Йоана, тука! Взимай! Преса! Добре, Ботев! Играй на земята, е! Сама! Пас! Давай, бе! Ей, изтървай! Браво! Добре, браво! Браво, Ботев! Теди, внимавай, Теди! Давай, Деси! Дай назад всички! Всички назад! Йоана, сама! Ниско, добре! Искам да ти
Теди, дай! Давай, давай, давай! Илона! Добре! Дай! Браво, е! Теди, стреляй! Браво, Ботев! Теди, по-близо е, мой син, по-близо е. Добре, браво, нищо. Браво, нищо. Ботев, тук, ай.